Никола, да видим, чули. Сега трябва да генерираш идеи съвсем скоро, да ги пазиш, помниш и след това ще ги реализираме заедно. Аз Никола. Още сега ще реализирам една идея. Не знам дали си попадала на тези статии, че Никола Станкулова знаела тайната на отслабването, обаче не иска да я каже. Да, тя твърди, не я казва. Че лъжат, обаче аз подозирам, че въобще не лъжат, защото погледни я как изглежда, очевидно знае тая тайна. Така е, обаче тайната аз съм я казал. Тя не може да я изведе, защото тя е моя. Тайната са моите овесени блини. Я, виж ти. Значи, всъщност идеята е, че за да отслабнеш, трябва да не ядеш неща, които да те заситят, преди да си изява толкова, че да напълнеш от тях. И моите овесени блини са нещо такова, защото са нискокалорични и доста засищащи в същото време. Я да видим как се правят. Аз сега. Овесени блини мога да призная, но без хайвер няма да ги призная. Ще сложа хайвер. А, така, добре. Така. Започвам с овесени ядки и прясно мляко. Оставям тази смес да набъбне за около 20 минути. Хубаво е да използваме овесени трици. Ако нямаме овесени трици, просто пасираме сместа накрая и се получава нещо с ето такава гъстота. Така. Ако ни се получи по-рядко, може да добавим съвсем малко брашно, за да се досгъсти. Слагам сега два жълтъка и разбърквам. Белтъците от яйцата съм ги разбил отделно. Това е най-сигурният начин, това, което приготвяш, да ти стане възможно най-пухкаво. Няма бакпулвер, няма сода, няма мая. Разбитите белтъци правят нещата най-пухкави. Не винаги са най-подходящи. Сега слагам и сода, и бакпулвер, малко сол, една щипка. И сега ще разделя тази смес на две. Ето тук една малка част. Една част от тази смес ще се превърне в солени палачинки, другата част ще стане сладка. Да. Не бъркам с тел, ето така, с силиконова шпатула. За да не спаднат белтъците, точно, нали? Така. Ето това ни е другото? Солената смес, а ето това ще се превърне в сладката смес. В нея ще добавя канела. Канелата е изключително полезна и за диабетици. Тя повишава инсулиновата чувствителност. Даже има лекарства за диабетици с канела, между другото. Канелата наистина работи. Прибавих канела, кленов сироп, какао, нискомаслено какао даже се продава вече в магазините. Слагам и вълтъците накрая, разбърквам. Те ще са много ароматнички с канелата. Да. Айде да видим как ще ги обърнеш, опечеш или там каквото правиш. Сега, това, което ще направя, не е задължително. Ето тук имаме една готова вече. Ама ти като мъфини си ги направил или кейкчета някакви. Малко като мъфинчета, да. Аз затова съм ги нарекал блини, но съвсем спокойно можеш да си ги направиш и без формичка. Малко прекалих със солиото. Без формичка в тиган като палачинка. Сега солена ли слагаш? Просто сега слагам солена. Ето тук имам. Не пълниш цялата формичка, защото има набухватели. Предполагам, че леко ще се подуе или не? Точно така. На 2/3 пълня. Слагам едно капаче. Около 2-3 минутки от тази страна. Обръщам за още една минута и са готови блините. Сега, към солените ще добавя поширено яйце и авокадо. Ето тук. Сега да ти разкрия и тайната на перфектните поширени яйца. Да. Трябва да имаш достатъчно вода, така че яйцето да не стигне до дъното, когато го сложиш във водата. Аха. Разбъркваш водата, правиш водовъртеж, сложил съм оцет. Оцета стяга белтъка и не се разпада. Анди, ти поширени яйца в черешката прави ли? Не точно. Ела да видиш как се правят. О, много искам. Да. Аз много обичам. Ето, слагам първото. Значи много вода в тенджерата, не врия е много гореща, малко оцет. Слагаш яйцето и гледай сега какво прави. Внимателно яйцето да не падне на дъното. Не трябва ли да бъркаш така леко? Когато започне да се забавя водовъртежчето, ето така, съвсем леко с лъжицата, продължавам да бъркам. Мисля, че мога, мисля, че бих могла. Естествено, че можеш. Имам някакъв капацитет. Ти мислиш, че и като Райна Кабаиванска можеш да пееш, ама пробвала ли си? Пробвала, да. Да, добре. Я да видим. Така, около 2-3 минутки ни трябват за яйцето. Добре, през това време авокадо обичаш, нали? Много. Гледай, днес за теб готви, Никола, днес. Блини, това отдолу са блини с овесени трици. Да, блини. Да. Трудно ни е да... Ето, авокадото го намачквам. Да. Слагам малко сол, може да сложим. Ами аз се опитах, ама то ме влече. Не, да.
Така и? Може да прибавим малко сол, малко зехтин, въпреки че авокадото и без това е достатъчно мазно. Може да добре, мазно, много вкусно. Да. Ето тук имам цедено мляко, отново ниско маслено, ако държим наистина да се храним с нещо диетично. Да, да ни е на мляко, прибавям, да. Прибавям малко бадеми. Никола, трябва да си поръчаме в студиото и да покажем. Има български 3D, а да. Ти си я поръчвал и да ни покажеш как се отварят. О, да. Да. Ще го хайде направим. 3D. Даже може сега в сряда. Много ме впечатли това, че имаме 3D в България. Имаме, да. Тук. До крана имаме, го бяха тези, да, които ти... Имаме, че не са толкова хубави, колкото английските, и френските, и италянските. Аз пък прочетох, че имат някакъв много приятен вкус, който леко ги различава, но може би сега за истински ценители на стриди ще направят някаква разлика. Аз не съм чак такъв експерт. Така, аз че също даже да имам лека алергия към миди. Ти мога ще да ги отвориш, ние ще ги капнем. Да. Да не се притеснявам. Добре. Ето така, слагам цеделното мляко с малко кленов сироп. Едни чернобилски ягоди тук са ми попаднали. Да, и кленов сироп, Анди. Кленов сироп нямаме в България, но както е тръгнал. Ами да. Аз имам в хладилника, да. Да, в хладилника, ясно. Имаме трюфели, гъши, дробове и какви ли не неща. Вече, ама ти па имаш баба, къде ли не, така че кленов сироп колко му е? Ти? Да, да. Баба ти канатката е... Това ще ви трябва ли? Ще ни трябва, Анди. Стига. Гладна мечка Хорона играе. Яйцето на Анди. Ето, с тази лъжица ще го разпукаш сега. Няма ли? Не трябва ли да е с някаква решетка? Ух, просто по-внимателно. О, Анди. Много яйцето. Обичам, наистина. И аз много обичам. Ето, тук имам една готова солена. Слагам си авокадото. И авокадо с тиквени семки си върви изключително добре, но аз просто не обичам тиквени семки. Даже съм дал рецептата с тиквени семки, защото наистина е вкусно. Да. Но аз ще използвам бадемите. И аз не обичам, Никола, сурови. Знам колко са полезни, но и аз не обичам. Да, това е другата причина, поради която съм ги избрал, че са изключително полезни. Поръсвам много ни харесва. Сега ще грабнем по едно поширено яйце и ще продължим, антите. Няма да можеш да ядеш сега, защото след това... Гладна мечко Хорона играе. Ще играеш сега. Ще играеш само след няколко минутки реклама. Ръченица, значи, в том не е хоро.